Здравейте, приятели! Днес правя това видео, в което искам да прославя Господ Исус Христос с едно свидетелство, което Той направи в живота ми и ме изцели съвършено. Затова, ако искате да разберете, останете до края, за да гледате. Преди години, когато още не бях женен и живеех с родителите си и с сестра си, една сутрин се събуждам и трябваше да ходя до някъде. И изведнъж поглеждам по цялото си тяло червени петна. Като пъпки, но големи, червени. И отстрани подуто, а по средата бяло. И се притесних и се прибрах веднага вкъщи и казвам на моята майка: майко, виж какво става с тялото ми, какви са тези пъпки. И тя към нещо се ял най-вероятно и ще дам да пиеш нещо. И пих алергозан. И така наистина мина. Обаче на следващия ден отново събуждам се в момента, в който се нахраня, и излизат големи червени петна. И си викам: бре, Боже, какво става с мене? И тъй в продължение на много време. Значи това се появи долу-горе около края на май месец. И така аз не можех да се храня. В момента, в който хапна нещо, и край. Започват големи пъпки и трябва да пия лекарства, за да се махнат. И се спомням как моята сестра се криеше от мен, за да яде вафличка, защото да не ме съблазнява. Това сега, като го разказвам, е така малко, как ви кажа, не знам, но по-на шега. Но когато се спомням, просто кофти ситуация била. Сега го разказвам с веселие, защото, нали, Господ ме изцели, но ще ви разкажа точно как. И така ден след ден събуждам се, храня се, излизат големи пъпки по цялото ми тяло. Пия хапчета, поуминават, но в момента, в който хапна нещо, и отново. И идваше момент вече, когато видях, че ходех на всякакви доктори и казаха ми: това е, ще се пиеш лекарствата и това е. Няма лечение. И бях един много разочарован човек. И си казах: край, животът ми може би така ще бъде. Не знам как ще продължи живота ми. Не знам просто как ще продължи живота ми. И всяка вечер сядам на колене и казвам: Господи, моля Те, наистина, прости ми, ако съм направил нещо против Тебе, ако съм съгрешил против Твоята воля, прости ми, Господи, моля Те, избави ме от този проблем. Не мога да живея така. Аз нямам така живот.
Просто нямам. И така ден след ден, ден след ден, ден след ден, докато дойде, минаха се около 2 месеца и половина, така се спомням. 2 месеца и половина. Една вечер лягам си и толкова много плаках и се молях на Господ, за да ме избави от това нещо. И както съм се молил със сълзи на очи и съм заспал. И се спомням, беше долу-горе нещо от порядъка на 2:30-3 часа, може би 3:30 вечерта. Сестра ми с голям рев и в сълзи идва, бута ме, батко, ма тя не може да говори де факто. Е така прави, батко. И викам, Анечка, какво стана, Ани? Кажи, батко, какво стана? Ела да прегърна, да няма нещо да не, какво стана? Да не стана нещо лошо на майка, на татко, какво стана? Не, батко, не. И прегръщам и голям, много сълзи. И вика, батко, чух един глас, който ми казва, кажи на батко ти, че аз много го обичам. Обичам го като моят единороден син Исус. Просто беше невероятно, хора. Буквално сестра ми чува гласът на Отец, на нашият Господ, и е казал, кажи на батко ти, че го обичам като своят единороден син. Само това бяха думите. И на сутринта ставам. Казвам на майка ми, майко, сготви ми най-хубавата манджа и искам да се нахраня. И майка ми вика, здраве, как, мамо? Ти не трябва да ядеш мазни храни, нали знаеш, че ядеш само варени неща. И пак така ти става, пък какво остава да ядеш, нали, стандартна манджа? Викам, не, майко, служи ми, искам да ям от всичко. Приятели, казах ви, наядох се като прасе. И събличам се гол до кръста, защото понеже до когато се наям и 5 минути и започват пъпки след пъпки. Повярвайте ми, отидах пред огледалото в коридора, имахме голямо огледало. Събличам се гол до кръста и чакам. Чакам вече да излезат пъпките. И минава са 5 минути, нямам. Минава са 10 минути, нямам пъпки. Слагам тениската, сядам на дивана. След 15 минути отивам, пак се събличам. И пак гледам, нямам пъпки. И викам, слава на Господа! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, че ти ме изцели, защото ти каза, че ме обичаш. И затова искам просто с това видео, което правя, да ви кажа, че наистина, ако имате проблеми, ако имате нещо, което ви измъчва, ако имате нещо, което казвате, че няма да бъдете изцелени, знаете, че наистина има един Господ Бог, който ни обича. И Той ще ни изцели. Само ние трябва да му бъдем послушни и да правим добри неща. Благодаря ви, че ме изслушахте. И ако съм помогнал с някой с това видео, наистина аз ще бъда благодарен. Довиждане.